Па! Добре дошли в кухнята на Зарко. Само че днес няма да готвим храна, а ще готвим Великден. Как? Не знам. Имаме някакви декоративни бандероли. Имаме магия. Магически фломастер плюс 5 бои за яйца. И трябваше като бюти гуртата. Имаме и течна боя, както и моето лого, да го сложа на едно от яйцата. Така, днес ще боядисваме яйца. И както знаете, великденското зайче ми донесе всичките тези яйца. Аз не отидох днес след зала да ги купя от Lidl. Не, абсурд. Между другото, игнорирайте тена ми на тениска. Напървайте се, че не довиждате. Вчера бях на соларъм, колкото мога да го махна. Не са получи много, днеска пак тя хоря. Но, добре, едно от яйцата вече е щупено. Добре, това е за протеинови жири. Както казах, великденското зайче, между другото, нека поговорим малко сега. Искам една семейна вечеря в... Колко е часа? Да, в 12 на обяд. Искам една семейна вечеря. Съберете се, да, да. Димитко, ти също. Ваня, ти също. Съберете се, съберете се. Искам да поговорим за великденското зайче. Днес ми се обади по телефона. Ало? Коста, Зарко? Да, брат. Зарко, брат, трябва да поговорим. Защо? За твоите абонати трябва да поговорим, брат. Какво? Какво станало? Брат, казаха ми, че не са се абонирали. Да, бе. Да, и ако не се абонират, няма да им донеса яйца и козунак. Няма да има козунак за тях? Няма да има, брат, като не са се абонирали за тебе. Добре, моля да те размисли, защото те са абонирали повечето от тях. Смисъл, може да размисля. Също ми пишат в Инстаграм, че много искат козунак, искат шоколадови яйца и така нататък. Брат, молят се, помисли си хубаво, аз ще говоря с тях, ще им обясня, че са били непослушни. Хубаво, брат, ле, ай, говори с тях. Ай, утре ще правя гледа между другото, ако искаш ела в залата, 7 часа. Добре, идвам. Добре, айде там се чакаме. Та, семейство, какво да ви кажа? Великденското зайче ми се обади и ми каза всичко това. Не мога, аз лично не мога да повярвам, че вие не сте се абонирали за канала. Както знаете, главната ми цел е аз да бъда вашия приятел, когато искате, аз съм винаги до вас. Винаги може да спуснете някои от моите видеа, просто да се разтоварите, нали? Да ви е позитивно, да прекарате просто време с мен. Но не мога да повярвам, че са били непослушни. Но утре, като се видя с него, понеже се оговорихме да отидем на зала заедно, те говоря с него и ще му кажа. Ще му кажа, че вие сте се абонирали, надявам се да се абонирате наистина. Сега, магията на великденското зайче. Вълшебен фломастер плюс 5 цвята бой, моля чета. Боя за яйца. Начин на употреба. Боядисване на яйцата. Отрежете върхчето на всяка боя и я изсипете в отделна чаша, добавете около 250 мл. Вода, топла вода и 2 супени лъжици оцет. Оле, остава ли? А, имам оцет. Охо, тук има някакви пакети. Во! Yes, бе! Значи, драги зрители, не знам дали забелязвате, но нивото на нашето шоу се издига и ми текаха с полите. Не знам защо, мама, имам полет на алергия някаква, не знам от тия всичките дървета. Магическо рисуване. Аз забрах, че има фломастер. Еха, дах 5 лет за това нещо. С помощта на вълшебния фломастер. Вълшебно! Значи, аз смятам днес да направя около 10 яйца. Мами ли още нещо? Во! Още едни ръкавици имаме! Между другото, май не трябваше да смагам бял потник. Окей. Нали знаете, че който носи бяло, носи добоядисново яйца. Винаги използвайте протекция. Чакайте да си изкарам телефона. И изцапах масата вече. Кръпотни, само така, дай му. 2 супени лъжици оцет. 1, 2. Сега, започваме да боядисваме яйцата. Обаче, понеже аз съм професионалист, смятам да го направим всичко това за около 20 минути. Не, за 10 минути. Таймера е пусна. И започваме. Сега, главната ми идея е започваме с синьото. Май ми трябва лъжица. Лично аз смятам първо да започна с тези фломастерските яйца. И после може да си рисуваме с специалния, с магическия фломастер. Второто яйце отива в жълтия цвят.
Така. Пише до 4 минути, значи за 2 минути са готови. Понеже ние сме професионалисти, всичко го правим по най-бързия начин. Червено яйце, зелено яйце. Така. Това май се пукна. Аз забравих да ги спаря. Спокойно, хора! Всичко ще е под контрол! А! Без паника! Имаме! Значи минаха минутите. Е, това яйце не е толкова зле. Има страхотен цвят. А, трябва да ги подсушим. Страхотно е. Жълтото. Нямам търпение в маст. Сега трябва да бъркам с различни лъжици. Жълтото яйце е готово. Йес! Станаха доста добре. Очудващо. Сварете средно големи яйца. Сложете го във вряща вода. Яйцето е готово в пълно вито с бандерол. Окей, значи докато добре, то ще трябва да сложим. Кое да използвам? Това ли това? Това? Окей. Йес, бе! Ама ще я кухах и сложа там. Така. Не, таймера, таймера! Както виждате, даже имаме повече време, отколкото трябва. На синьото. Тук има боя. Бам! Вече няма боя. Значи за петля, гледайте какво става. Мега якото. Правим му лицето. Не, правим му... Правим му усмивка. Ребълките ви! Йес! Това ще му сложим два зъба. Йес! Стана готин. Искам наименуванието на това яйце да го напишете долу. Какво пишеш за магическия фломастер? С влажна салфетка го почистам. На жълтия какво да нарисуваме? Аха, сетих се. Да, ще нарисуваме една дупа. Малко турничка. Ами ако го потопява в синьото... Не, жълто и синьо... Да, жълто и синьо ще се получи добре, защото... Защото ще е като 90-те на тия готините цветове. И не подейства. Жълтото експеримент ще го поставим на половина. Ето така. И го оставяме да е в синята боя за определено време. И червеният цвят всъщност е един от любимите ми цветове между другото. Вземаме моя стикер и го слагаме. Йес! Това може би ще стане още по-хубаво. Сложа във водата. Да, отивам го сложа в водата. Ставих червеното яйце да се свари. Трябва да вземем сега едно от сварените яйца и да го поставим. А, нека да видим какво стана с жълто. Ами, да кажем, че имах друга идея. Това таймер не е верен. Второто яйце бъде жълто. Третото яйце... Ще бъде червено. Чудващо, още не съм се полял топника. Джери пръска. Това е синьото яйце, което мисля, че се получи доста добре. Зелено яйце. Това е джери. Ох, за малко да го изтървам. Това е жълтото яйце, второто. Това е джери втори. Това е най-готиното яйце, червеното, което вие направихте. Да, боята изчезна. Но ще го потопя отново в червената вода. Драги зрители, майка ми реши, че трябва да ме на гости. От кое? От ТК. От ТК, какво е това? Контрол бе, качествен контрол. Качествен контрол. Къде сте децата? Ето ги. Но да бъде ли откровено? Ето, а, то, по, то също е позитивно, някакво остане. Супер се, да. Изчупено. Всеки си има характер някакъв. О, извини. Не може всички сме перфектни. Ти всички си с характер на Бог. Избалсамваме места. Мъж и обикновение, това е балсам, балсамов рецепт. Ето не е също? Mission failed. We'll get them next time. Добре, видяхме, че се получава. Получава се, но са ти слаби цветовете. Повече трябваше да ги държиш. Не питай го пърсам, да. Закрепител, какво значи? Закрепител? Това е... Зарка, ти чети ли опътвам това? Аз не го читам никога. Не, опътвам утре. Да, аз не ти представих другите колеги. Това е нормално яйце синьо, което... Синьо? Да. Боже, аз съм далтонист. Зелено ли на следващата? Това е личице и по този начин, като рисуваш с това фломастер, аз това вече не работи, защото магията е запетля. Трябва да ги тестам. Кое е най-здържилото? Ние като махнем щупените ли? Пукнатият. Сега, това е нашето на всички. Да, има като да ги свари. Няма наистина. Тие между другото не са сварени. Добре. Да, аз не знаех, че не са сварени.
Че сериозен ли си? От магазина? Гизи? Така, това е яйце. Това яйце е нашето яйце. Ние заедно го направихме. Не, аз започвам по дрехите. Кое си изглъжда? Ами някъде червеното. Ай, давай, ти си първо. О, ма то е с характер, мамо. Добре, давай така, отгоре. Не, ти си първо, айде. Че ги кривиш. Не ги кривя. Тихо. Давай. Едно, две. Сърка, това е сурово. Сърка, ти колко ги вари, мамо? Аз едното не го сваря. Да. Добре, дай го ще го направя. Чакай, не е готово. Не можеш да го вариш сега. Не, давай. Моето щупен. Не. Ха! Да, това е исках да запучка 90-те. Зарка, това е сурово, мамо. Не е сурово, само е едно, ай, давай. Има ли други изненади такива? Хубаво, че се живееш само да си чистиш, сам няма да е лошо. Ами, извиняй, ма всичко тази подреденост и... Не знам къде да е почна тази подреденост. Ще чупим ли още, трошим ли? Всичките, те са ми, трябва да има един, трябва да има бурак. Що се пиме? Как го решим? Аз имам бурак. Давай, че си. Не, да, сега съм аз. Сега кри, на криво. Добре, супер, да. Не. Това е моята яйце. Това е... Това бих ви на тя, да. Ще му бие. Как е го казах ти. Виж къде я биеш, Зарка. Човек, не. Чакай, само обратно, така? Не. Не. Трябва да тестваме. Само един оцеля, разбираш ли? Зарка, гъс с гъс, мамо. Не може така. С друго ще се... Време в гъза на гъса... Това е горе. Джели е специален. Джерен, оцеля ли, бе? Да, отгоре оцеля. Дай. Не така, е, задника да... върху лицето. Не става. Не, честно така. И виж къде виж, на крипо, за това, че са... Майко, не. Вземай друго. Синьо. Давай, Джери. Спорно, дали е синьо. Да не е синьо. Синьо зелено. Добре, как пада не е синьо? Ето синьо. Това е зелено. Джери, давай. Yes, бе! Сари, ужасен си. Не биш честно. Джери, само задника му е Джер, доп. Зар, че е тестото му е много. Еми, това е нашето на всичките, те че викам за последно. Добре, сори. Джери! Добре, ето това с това тогава. Добре. Ето, ти в центъра! Добре, тук ме... Това не оцеля. Сега нашето яйце! Yes! Нашето спечели, хора! Ами, хора, нашето яйце е спечели. Не съм чуден. Майко, кое ти е любимото яйце? Нашето, нали? Нашето е минимум. И Джери, да. Джери наистина се представя доста добре. Надявам се да ви е харесало видеото. Още съм изумен как не си цапах белия подник. И не цапайте. Аз нищо не съм изцапал. Абонирайте се, харесайте видеото, последвайте ме в Инстаграм и честит Великден! Peace!